Мотоспорт е спорт на крайности. Хората, които се занимават с него, са хора, които имат сърце. В едния момент си на върха, в другия момент си в тинята. Искам да отида да се пусна. Когато всички си сложат каските, няма абсолютно никакво значение. Никой не е излязъл да се самоубива. Няма такъв човек. Всеки е излязъл да стигне от точка А до точка Б. Здравейте, първи епизод, казвам едно начало. Като първи гост ми е Иво Цветанов. Повечето хора надявам се да го познават. Тези, които не го познават, Иво Цветанов, човека федерация, БФМ, от дълги години, движи всичко в федерацията. Всички му образуват нерви основно на него, когато има спорни въпроси. И сме тук да си поговорим за някои неща. Здравейте от мен, значи започваме по различния начин нещата. Значи, първо, федерацията е съвкупност от спортни клубове и един екип, който много дълги години вече администрира, насочва мотоциклетния спорт в страната, въпреки че 23 години вече като цяло се занимавам с приятните и неприятните неща в точно този спорт. Да. Нали, ако го обърнем на лична основа, федерацията е съвкупност от всички. Така е. В едно състезание има една такава поговорка, че всички помнят първия и последния. Нали, колкото и лошо да звучи за тия по средата. Така че аз вярвам, че спортът е екипен спорт. Въпреки че е тежко индивидуална история, нали. Обаче ще обърнем сега нещата ближо. Само да те прекъсна, в началото на интрото, като казвах човека федерация, имах преди следното, че когато възникнат някакви неща, особено по състезанията с ендуро, защото аз много повече се занимавам с ендурото, всеки първата реплика е: ще звънна на Иво Цветанов. Ще звънна на Иво Цветанов, той да разплете кълбото, което се образува, затова така насочих нещата. Целта е кълбото така да се върти, че да няма нужда от разплитане. Това е всички на това се надявам. Работата. Всички на това се надявам. Съжалявам, че се явявам понякога гилотината, която разсърдва някой или прави някой друг щастлив, обаче моята работа не е да правя който и да било щастлив като цяло, а да се чувства просто добре в правилата. Обръщаме нещата обаче, Бижо, сега в момента, директно, нали, защото ти въпроси, имаш 500 въпроса, които си ми приготвил, аз не искам да отговарям на всички въпроси. Свеждаме ги до два основни. Така че аз първо ще задам въпрос на тебе, нали, за да ни е по-лесна комуникация. Окей. Мото джунгла. Смятвай. Защо е мото джунгла, ли? Защо е мото джунгла, да? Защото, както ти каза, все пак в федерацията има много хора, има много видове моторни спортове и като мислех как да създам подкаста, това, което ми изникна в главата е като една колаборация, една джунгла, която ври екипи постоянно чуват с всякакви викове, крясъци, нали, на различни мотори. Хиперболизирам малко нещата, използвам метафора. Различните спортове ги оприличавам на една огромна джунгла, в която ни трябва да измъкваме от там хора, да си говорим с тях и да си ги връщаме обратно в джунглата. Нали, в това в най-добрия смисъл и най-забавния смисъл. И една маймуна има горе. Има една маймуна. Винаги трябва да има една маймуна на цялото това нещо. Мои приятели ми помогнаха, създадоха ми логото, за което супер им благодаря. Хванаха ми идеята и я направиха визуално. Мисля, че се връзва с всичко, което ни заобикаля. Една голяма джунгла. Yeah. Като се надявам, нали, да се приема всичко от към веселата страна. Да не се стягат много хората. Трябва да ни е весело. Значи това е идеята на това събиране на този подкаст и моята трудна задача всичко да звучи весело и щастливо. Ми ще се усмихваме, ако трябва на сила. Аз не мога да се усмихвам фалшиво, но когато нещо е весело, със сигурност е весело. Пък в този спорт има доста крайности, нали. Така е. Мотоспорт е спорт на крайности. Така е. В едния момент си на върха, в другия момент си в тинята, или не знам както се казва в джунглата, ама в единия момент си с 78 нови гуми, в другия момент въртиш лява дясно, нали, за мога да изкараш 6 завоя. Одобрявам името на подкаста, ако изобщо има някакво значение. Надявам се и хората, които го гледат, да разберат, че идеята е добра, идеята е за тях. Аз лично
се надявам, след като приключиш с официалните си гости, нали, да започнат да идват и някакви други Надявам се и с твоя помощ имена. да ми помогнеш. Ами ще наруша няколко европейски директиви, ще ти дам необходимите ти контакти в дисциплини, с които ти Да. не си толкова гъст Да. на този етап. Обаче за мен е този подкаст, освен че би трябвало да разказва за хората, които са в този спорт, главните действащи лица, както казват много пъти по телевизора. Главните действащи лица, това са състезателите. Ние сме федерацията, която представлява този спорт в България. Една федерация с много дълга история. Да, ще е интересно да разкажеш. 1924 започва всичко. Не си спомням в детайл нещата, какво точно се случи в 1924 година, обаче вече сме на 102 години, което е едно много сериозно предизвикателство, един авторитет, който постоянно... Голям период е това. Наистина е голям период. Голям период, който ако го погледнеш по някакъв начин, такъв по-исторически, знам, че имаш понякога уклон към историята, минаваме през царска България, минаваме през червения период на страната, минаваме в новото време и федерацията претърпя хиляди метаморфози. Но все пак оцелява и съществува все още, което е... Никога не използваме думата оцеля. Това е много важно. През всичките крайности. Survival е някаква друга дисциплина, нали, в тази джунгла, нали, за която е поставен този феномен, който е наречен мотоциклетен спорт. И това, което е важното, нали, в този период, в който сме на федерацията и на организирания мотоциклетен спорт, е, че спорта вече не е само спорт. Да, отдавна не е спорт. Но една случка ще ти разкажа, защото трябва да се разказват случки в такъв тип предавания. Вчера дойде една жена в федерацията, която от 2-3 месеца иска да се здобие с едно копие на тази книга, която беше събрана от Албена Трифонова по случай 100 годишнината. Страхотна книга, между другото. Книгата ще си остане най-вероятно в тия 500 бройки, освен ако не я качат в някой сайт, там където ги сканират. Да, и нещо прекъсвам, аз притежавам копие. Ади, ако може, дай ми копието, все пак да покажем на хората. Мога да ти се подпиша на моята снимка вътре, въпреки че умрях от срам, когато видях, нали, че вътре има снимка. Тази жена Ето, заповядай. Вчера дойде. Не, аз изпитвам респект към тази книга и по принцип, след като се зачетох в текстовете, след като разгледах картинките, всъщност осъзнах колко много време е минало и персонално от моя живот, колко време е минало, нали, така е една сериозна история от книгата. Обаче тази жена вчера дойде, дадох им една копия от книгата, защото се оказа, че нейният дядо е споменат вътре и тя по някакви съвсем неведоми пътища, не дядо, прадядо. И тя донесе една снимка от 1932 година. Истинска снимка с уния фотоапарати, където там си слагат на главата едни работи. Си статичен 2 минути, за да може да се случи нещо. Такива, където са забранени сега по принцип в политическата картина и фотография, защото има един бум и пушек. На тази снимка има 4 човека, 4 мотоциклетисти, около 50-60 човека, които са снимали в старта на едно от състезанията, които било 1932 година. Да. Някои от маршрутите, дали са ходили до Горубляне, дали са ходили от Горубляне до Ярема, никой не може да каже. Тя няма информация. И на снимката има 4 мотора. За уния години това е било нещо супер голямо, да използвам тази планинска дума, газария, която вече мисля, че е част от речника и със сигурност може да се използва. Един е облечен с ватенка, другия е облечен с мушама рибарска. Каквото са имали явно под ръка. Всеки, каквото е имал. Един е с БСА мотор, другия е с някаква марка, която вече съществува. Някоя ДКВ, вероятно. Само в ретро музеите. Нали? 4-мата са различни, 4-мата нямат едно нещо, което да е същото като на другия. Но ентусиазма. Обаче имат сърце.
Това, което според мен, лично това, което аз разбрах, трябва днес да си тръгна от тук, разбрах, че този спорт е един от малкото спортове, които всички считат, че е уникално комерциален. Да, възможно е. Обаче всъщност хората, които се занимават с него, са хора, които имат сърце. Защото в този спорт, който федерацията се опитва и мисля, че успешно администрира през последните много години, в този спорт хората, които по някакъв начин идват с лоши намерения, идват с злоба, идват с без сърце, което да е посветено на този спорт, самия спорт много бързо ги изчиства, много бързо ги маха. И нали, тук не става въпрос дали ще бъдеш с мотор, който е направен на някакво много високо ниво. Не става въпрос дали ще бъдеш с най-новия кенгуров екип, нали, и така нататък. Тук става въпрос дали ти имаш сърце да бъдеш част от това нещо. И това, което аз виждам в последните 15-20 години е, че хората най-накрая разбраха, че да, спортът е скъп, да, спортът е супер рисков, но има бъдеще и това бъдеще с всяка една изминала година, трудни години напоследък, чисто геополитически, обаче намира своето място в бита и в ежедневието, в графата с харесвани неща в едно население, което по принцип се кара от едната кошара в другата кошара. Те по принцип моторните спортове винаги са много харесвани. Миризмата на бензин, шума на двигателите, самото усещане на адреналина, който доставят, винаги са били страшно харесвани, особено от мъжката част вече последните години от доста жени. Имам коментар по темата, защото доста жени също се включват в това нещо. Да, точно това трябваше да сканирам снимката и от тази снимка Бижу излезоха нали, всички хора от плът и кръв като нас. Така се шегувахме в офиса, ето това е механика, това е спонсорът и така, докато разглеждахме лицата и се появи една дама. Имаше една единствена дама, която беше на снимката, да я наречем софийска кокетка, нали, ако съществува такава дума в момента. Но сега като гледам и класиранията в шампионатите и присъствието и на доста момичета, жени в шампионата, да, вече се щупи тази догма, ако може да наречем, че мотоспорта е само за силни и психически устойчиви мъже. Да, не е само за момчета, мъже или пък за изцяло мъжката част. Онзи ден от Самоков, като се прибирах, имаше поне 6-7 мотора, които ме задминаха по правилата с... Важно е да уточним правилата. Естествено. В ограниченията. Да, ограниченията на здравия разум. Ограниченията на машините. Всеки трябва да знае точно за какво става на въпрос, но специално този път и след състезанието, което имаше горе, вече го наричаме, на едно мотопарк, момичета на мотори, 350, 600, нали няма значение. Различни, да. Но с опашки, с дълги коси, нали, което... Обаче са модерни времената, може да са мъже с опашки. Така че винаги трябва да се проверява. Ще се въздържа от такъв тип коментари, защото философията на организацията, която представлявам в момента е, че когато всички си сложат каските, няма абсолютно никакво значение. Виждали сме момичета, които дават по-добри времена от момчетата. Виждали сме момичета, които дигат на някой мотора, за да може другия да излезе отдолу. Така че... Виждал съм го аз в ендурото. Мога да го заключим с едно такова много завуалирано, че вече не е ясно кой е силният пол. И нас не ни интересува. Слагаме противни знаменател състезатели. Състезатели, хора, които обичат спорта и искат да се занимават с него. По принцип, аз имам повече поглед в ендурото. Същото нещо го наблюдавам в ендурото. В ендурото дори имаме изключения, в които в клас жени момичета казват, ние не искаме в клас жени, искаме да състезаваме пряко с момчетата и карат в другите класове състезават с момчетата. И това ги надъхва още повече. Карат даже доста смело
И ако нали, не се разпознае по розовия екип, че това е момиче, много често може да объркаш, че е момче, което си кара и то доста прилично. Когато тия правиха, имаха годишнина от създаването на фирмата и всички мотори бяха с розови пластмаси, екипите бяха бяло-розови, така че розовият цвят вече не е критерий за каквото и да било, но пак казвам, че когато е необходимо, се създават условия, в които може да има разделение в определени спортни групи, в които има разделение по пол. Знаеш, в мотоспорта, въпреки че много хора не го осъзнават, нали, в някакъв определен момент, взимаме, например, пистата, имаме разделение по възрастови групи, имаме разделение по кубатури и така. Да, както е при нас в ендурото, примерно. Но да, в ендурото, в мотокроса има много ясна структура и целта на федерацията не е да измисля някакви уникални класове, например клас момичета 85 кубически сантиметра или... Извинявай, да, че те прекъсвам. Мисля, че точно сега е моментът това нещо да го изчистим. Много хора си мислят, които не са, може би, навътре в детайлите, макар да се състезават. Те седят и мислят, че един човек седи в федерацията по цял ден и се чуди какво правило да измисли, за да може да спъне тях и тяхното развитие. То много често не се оказва така, изобщо не се оказва така. Много често са правила, които се заимстват директно от ФИМ, нали? И са, как да кажа, са куплирани за нашите условия, но хората си мислят, и може би е хубаво да им кажеш, че няма специален човек, който да седи с един лист, да си черта и да каже, ами измислям това правило, за да прецакам някой. А бърка ли си в носа, докато ви мислите тия работи? Това също е... Ами не, най-често влиза в някакви теории на конспирациите любимата ми... и се намесват несъществуващи неща. Любимото ми хоби е теория на конспирацията в мотоциклетните спортове, първа и втора част. Пише труд, докторантура по темата. Не. Има съвсем елементарна структура на един спорт. В нашия спорт структурата е супер ясна и точна. Съществуват няколко нива на развитие. Няколко нива, в които един състезател може да изгради своята състезателна кариера. Теорията на конспирацията казва, че не можеш да имаш кариера в мотоциклетния спорт. Не, това не е вярно. Аз съм свидетел на деца, които вече са мъже, които вече се занимават не толкова с активна състезателна дейност, колкото с треньорска дейност, с бизнес, който е свързан с моторните спортове. Т.е. моторният спорт им е дал на тях една основа, върху която те са стъпили. Разбира се, на принципа на Ян и Ин винаги трябва да имаме нещо, което да се противопоставя. Да, абсолютно, балансът трябва да винаги равен. Най-страхотното е, че организираното движение на спортовете, дали са олимпийски или не олимпийски, няма никакво значение, това в случая е федерацията. Така че когато някога нещо му е криво, той има изключително добър отдушник за своите вътрешни тързания. Но това няма драма в това нещо, нали? Въпреки че понякога спорта е такъв, че пали от четвърт. Нали? Така е. Няма старт бутон вече. Всичко стои на полусъединител и е готово да изригне. Обаче, нека ти кажа каква е цялата структура. Първото ниво, където някой може да отиде да участва на състезание, днеска решавам, вземал съм този мотор, искам да отида да се пусна. И той къде може да отида да се пусне? Нека да ползваме терминологията, която се използва в нашия бранш, нали? И той отида да се пусне. Къде може да се пусне? Може да се пусне някъде, където, примерно в горни окол са се събрали шестимата човека, които имат мотори. Единия има 1000-дарка, другия има 300 двутактово, четвъртия е излязъл с надяло си коша, обаче те се пускат. Всъщност всичко е почнало така в някакъв определен момент. Хората, които са имали някакви мотори, в уния далечни години, 24-та, 30-та, до Втората световна война, всичките тия хора, те са имали някакви мотори и са искали организирано. Нали? Не може аз да излеза с 700 въздухарката и да излезеш с
старт бутон. Нали? Няма как да се случи това нещо. Те са търсили да има някакъв ред и справедливост в това нещо. Реда и справедливостта съответно идват от органа, който се занимава с това нещо, органа е федерацията. Обаче те са отишли в горно или долно камарци, зависимост, нали? И са решили, че ще направят горно срещу долно камарци битка. Да. И ще се премерят, ще се пуснат и ще видят кой е по-най. Окей, няма никакъв проблем. Това е първото ниво, регионалното ниво, региона на камарци. И там ще нищо лично баира. към камарци. Естествено, че няма нищо лично към камарци. Те са дали своят принос към тази мото джунгла, съм убеден 100%. Така е. Обаче след това отиваш на едно ниво, което се нарича състезания, които ги наричаме традиционни състезания. Традиционните състезания в последните 10-15 години преминаха от една тежка джунгла в една доста структурирана графа таблица, която се нарича окей, примерно мотокрос. И в окей мотокрос състезания, които са от отворения календар на федерацията. Тоест, ти като състезател знаеш, че когато отидеш и се полупуснеш на това състезание, т.е. се заявиш да участваш, ти ще бъдеш в класа, където хората, които участват в него, като мотоциклети, като качества, са равнопоставени. Тоест ти можеш да отидеш да видиш дали ще спечелиш голямата награда в Ябланица, в Бяла Слатина, в Болшево. Може да използваме друга дума, да си свери часовник. Сверяваш си часовника на това ниво. Следващото ниво, третото ниво, на което състезателите могат да участват, вече сериозно ниво, това е националния шампионат. Не, че предишните две нива не са сериозни, защото рисковете в спорта са сериозни. Колкото по-нерегулирано е едно състезание, толкова са големи рисковете. Виждали сме през годините. Виждали сме, няма да говоря за такъв тип статистика, въпреки че за съжаление част от работата ми е да водя и тая гадна статистика, но това е част от Зара. Нали? Ниво републикански шампионат. Нивото републикански шампионат съответно е разделено на про. Хора, които приемат мотоциклетния спорт професионално и хора, които го приемат като хоби. Има класове, които дори ми отне 6 години вече да няма този хоби клас в класирането на BMX Enduro, защото хобито си е хоби, примерно Чавдар може да кара за хоби в Трансалпина някакъв, нали, да намесим все пак и него, да не са хили само там отзад скрит. Нали. Но и про ниво, в което примерно състезатели са приели, че това е техния път и приема достатъчно сериозно нещата. Да, и се виждат вече като състезатели. И за да не се объркат хората в ендурото, този клас е наречен про. Да. Въпреки че на класирането пише профи, много ма дразни. Профи, те все пак са професионалисти. Да им дадат отново един ЕК номер там, да могат да си... Според нас ги водим профит. Но за мен са про. Нали, но това е идеята. Окей, на национален шампионат си сверил часовника и кажеш, добре, разполагам с хикс на брой средства, имам желание да опитам на международна сцена. Какво правим от тук нататък? Ами трябва да има официални състезания, в които лицензирани състезатели да могат да участват. Няма проблеми. Има традиция, която започва от едни големи турнири от източната страна на как се казва, Берлинската стена. На времето това са едни турнири с доста соц участие на различни държави, мир и дружба, българо-гръцки мотокрос. Това са към ОСО, може би. ОСО, ДОСО, ЦАМП, МАМК. Няма да влизам в този филм, това трябва да поканиш някой, който му е малко по-бяла косата от мен, за да те разкаже. Няколко часа лента. Да, тежки спомени. Обаче този вид международни състезания са първата стъпка към голямата международна сцена. Нали, какво правим тук нататък? 2000-та година Богдан Николов създава заедно с останалите балкански федерации нещо, което се нарича Балкански мотоциклетен съюз. Бил съм ангажиран и с това нещо до 2000-та година, но по лични съображения приключих с администрирането и на тези шампионати. Да. Имаше 7-8 мотокрос състезания годишно и сега продължава да бъдат между 7-8 състезания из целия Балкански полуостров, 5-6 пистови състезания, 3-4 супермото състезания.
съжаление, ендурото не можа да се развие на ниво балкански шампионат. Да, ендурото малко изоставаме в това нещо. Искаш ли да ме питаш защо? Ами, не знам дали ще ми хареса отговора, но трябва да те питам. Питай ма, ти отговора. Добре, питам те Те си директно. пасове, нали ще си игра. Директно те питам. Защото в ендурото има един много основен проблем във всяка една държава и тя е, че се карат по едни различни локални правила. В България вие това, което успяхте, ако приемам, че ти като дълги години председател на сдружението BGX Enduro, Тодор Пашов преди тебе, Тодор Пашов след тебе, Десислав Цеков, нали? Хората, които вие успяхте да направите едни устойчиви правила. Обаче вашите правила със сигурност ги няма в Босна. В Румъния сега Теодор кара тази седмица на Red Bull Romaniacs. Пълна джунгла времена, резултати, концепции. Те се отцепиха, Романяк с Есберг се разцепиха. Опитват се да има световен шампионат с една унифицирана система, нали, Да. правила, което е много трудно, защото в ендурото, поне това, което аз виждам, е, че трябва да се запази частицата уникалност на всеки един организатор. И заради това не тръгна Балканския шампионат, защото навсякъде бяха различни правила. Да, така е, но до някъде, аз поне това, което наблюдавам в ендурото, че ендурото, ако приемем, че самото ендуро е така доста млад, още клон на мотоциклетите. Не е млад. Ами не е млад, но в начина, по който последните 10-15 години се развива, говорим за скока в технологиите на мотоциклетите, в траковете, трасета, които се правят. Това са доста нови неща все още. Предполагам, че си израсне детското и в един момент ще влезне в това ще помогне на състезателите. Със сигурност. Но унифицирането на правилата в ендурото е много труден процес, за разлика от всички останали дисциплини без изключение. Защото това е уникален спорт. Да. Това пистов мотор трябва да бъде заменен с ендуро мотор. Ами като напреднем напреднете с канала, ще си вземем и мърчандайза. Мърчандайза е важен. И ендуро. Обаче много български пилоти във всички дисциплини успяха да прескочат националното ниво чрез участието си в балкански състезания. Да, това е много хубаво. Политиката на федерацията винаги е била ние да бъдем домакини на голям брой такъв тип състезания, балкански шампионати, с простата цел, че с по-малко средства, свързани с пътуване и участие, състезателите ни ще могат да... както са казвали през 70-те години, ние ще ви докараме чужденците, вие само давайте газ, нали? Но все пак хората в този спорт на всяко едно ниво не ядат доматите с колците, както се казва в Плевенския регион. И въвелха едно правило, което на нас не ни харесваше, че не може да има повече от 2 състезания в дадена дисциплина, на които да бъдат маки. Няма значение. Това нещо със сигурност балканските шампионати помагат на много български състезатели да си сварят часовника на едно по-високо ниво. Така е. Отиваш на европейско ниво. И какво правим, ако до момента един 16 годишен мотокросист в 65 кубика е имал право да кара в клас 65-85 кубиков мотор на 16 години? Чакай малко. За да отиде на европейски шампионат, нали, да участва и те го гледат като изтрещял. Какво правиш, брато? Нали, в тия работи. Така че целта на федерацията е да може още от едно отворен календар ниво да структурира развитието на един състезател и посочи пътя, по който той трябва да се развива, като години, възраст, нали, този фактор, полова ориентация, ако щеш, кубатура на мотоциклета. Затова, когато той още на ниво републикански шампионат нещо прещрака на хората, които разбират от този спорт и усещат спорта, кажат: окей, момчето е готов, може, показва добри времена, показва добри качества, давайте направо да стартира в някой европейски шампионат, който не е с така психологическа и финансова тежест, нали? И вече следващото ниво световен шампионат. Ако някой специално иска да разбере какво точно излезе от бъркането в носа, нали, в федерацията, когато някой си мисли как да прецака някой друг, спомням си през 2000, няма да го връщаме на спомени обаче. Не. Имаше едно състезание в Шумен, където Теодор Капакчиев беше много малко дете.
Беше малко дете, не си спомням, това беше 2006-2007 година, значи той е бил 9-10 годишен, нали? Да, в някакъв в уния години е било. И големите, заминаваха в гората, нали? Той горкия някакво прави, седи и върти. Калин Кулев беше направил там 6 конуса и така. Той цял ден седи и върти едно малко такова моторче, ПВ ли беше, не мога да си спомна. Едни осморки, едни десетки. Обаче, ако го погледнеш, къде е това нещо в структурата на цялото нещо, това е да се пусне. Окей, пуснал се. Се пусне, тръгва. Винаги трябва да се минат първите стъпала, няма как да се пусне. Влезе в на национално ниво след паузата от класическото ендуро в периода на хард ендурото, което беше в България, една дупка, която се образува от около 7-8 години, ако не се лъжа. Да, почти толкова. Когато нямаше организирани състезания под егидата на федерацията. Все още има хора, които мечтаят за онези времена и казват, че онези времена са били златните. Да отидат на концерт на Лили Иванова, да си помечтаят заедно, няма проблеми. Да. Никой не е спрян да прави каквото и да е било, стига да бъде в правилата и в духа на спорта. Защото все пак не трябва да забравяме, че нашия основен принципал, нали, освен нашите състезатели и клубове, които ние сме част от структурата на Министерството на младежта и спорта, което е организацията, Министерството, най-висшия орган, който се занимава с спорта в България. Не трябва да забравя, че ние също трябва да спазваме абсолютно всички закони, които държавата ни дава като предписание, като изискване. Няма къде да ходиш, това е закон. И въпреки, че някои хора им е много неприятно, нали, постоянно говорят срещу... Те говорят един вид срещу държавата, така че всички нива в държавата, дали ще е федерация, дали ще е министерство, на тях не може да им бъде затворена устата. Нещо интересно, което да вметна в книгата, може да го открият тези, които имат книгата или някога имат досег до самата книга. Да, имат досег до книгата. Много от хората, които бленуват за изминалите години и казват, че едно време било много по-добре преди да се намеси федерация и така нататък. В книгата се цитират едни думи на Жоро Хаджиев, който е, може да кажем, основоположника на ендурото в България, в който той самия... Да, той казва, и вие цитирате неговите думи, че той е бил много за да се влезне BGX Enduro и шампионата като цяло, екстремния шампионат към ендурото, за да може да се ползва подкрепата на федерация, да оказва помощ, съпорт и така нататък. Но много хора явно това не го знаят, използват го като една легенда и казват, никога не е било така, а вие цитирате вътре неговите думи, което оборва всичките им конспиративни теории. Грешката, която допуснахме, беше, че вярвахме, че понеже има изградена структура, вече на ниво европейски, световни шампионати и така нататък, вярвахме, че класическото ендуро е ендурото, което би следвало да бъде развивано в България. 3 години имаше шампионат, изключително трудно се случваха нещата. Но всяко начало е трудно. Ето, почва да се случват вече нещата. Последните години е доста канализирано всичко. След като на Самоков нагърмяха 4 км табелки, нали, всъщност се оказа, че това е много тънък лед, върху който ходи този спорт. А по крайна сметка спорта не се прави за федерацията да си сложи още една значка. Ние правиме и ендуро. В тия години това се случва преди 20 години. Преди 20 години нямаше така нареченото допитване до нашите среди. Грешка. Да, със сигурност може да кажем, че ако тогава искахме да направим хард ендуро, със сигурност сега ще да има някакъв продукт на нивото на такива големи състезания, като Румениакс или Гецен Родел, няма значение, знаеш за какво говоря. Но просто тогава се получи тая празнина, която аз лично за себе си съжалявам. Но пък хората, които обичаха, защото аз пак се връщам на идеята за сърцето, защото сърцето е важно. Важен орган е в един организъм, какъвто е мотоспорта и всичко останало. Тогава хората, които просто затихна това нещо, те продължиха под една или друга форма да развиват ендурото, да обичат ендурото
И след като бяха инициирани разговорите, вече не си спомням коя година, тази книга много дати има в нея, ма заболява главата. Но мисля, че преди 6-7 сезона отново ендурото, хард ендурото под Може би даже егидата малко на повече. BGX като концепция, нали, се завърна и стана част от федерацията. Да, работим заедно, ще продължим да работим заедно, който и да е на моето място или на който и да било място от Да ти образуват управителния съвет. Вярва, че ендуро общността в България е изключително важна. Но от позицията на федерация, на управителен съвет, на хора, на които е гласувано доверие, нали, никога не трябва да забравяме, че всички са равни. Дали ще бъдат пистовите състезатели, които сега имат едно бижу в едно мотор-парк. Да, Дали ще бъдат мотокрос състезателите, които имат уникални съоръжения в Севлиево, в Самоков, в Троян. Дали ще бъдат супермотопилотите, които още си търсят мястото. Дали ще бъдат АТВ-тата, мотокрос АТВ-тата, които развиваме. Всички имат своето място под слънцето. Напълно съм съгласен с това нещо. Може би като човек, който има поглед над всички дисциплини, може да го кажеш така и да го обобщиш, нали, че доста от дисциплините ще си намерят своя дом. Аз от страната на ендурото мога да кажа, че последните години нещата доста се подобриха и си има, как да кажа, има си вече, мога да кажа, традиции в ендурото. Имате традиции. Да, и тези неща виждам аз, че почват да привличат нови таланти, изгряват нови момчета, се появяват, които почват да карат феноменално, което само може да ни радва нас. Знаеш ли, в мотоспорт има нещо, което в някои спортове го няма, и то е приемствеността между поколенията. Бях на едно състезание от републиканския шампионат по мотокрос, където най-малкият състезател беше на 5 години. В клас MX50, най-възрастният беше на 67 години. Тая приемственост, която има в мотоспорта, защото ние говорим в момента за мотоспорт, не говорим за другата половина от мотоциклетния феномен. Там ще извикаш специфични хора, които разбират от това нещо. Аз няма смисъл да говоря, обаче социалната страна на мотоциклетния спорт, на мотоциклетизма като цяло. Нали, виж, аз дори не мога да се пречупа да кажа всъщност, че тия близо 250 мотора публика, които бяха сега на състезанието в А1 на Самоков, всъщност това са хора, които обичат спорта, обичат мотоциклета като нещо, което е има доста, които горят това нещо. Сила. И в последните години, тъй като се занимаваме с доста международна дейност, следим доста тенденции, голяма част от работата и на Световната, Международната федерация ФИМ и на Европейския мотоциклетен съюз всъщност се раздели на две основни линии. 2/3 е спорт, честия спорт. Да. Начало, край, кариерен флаг, така нататък, нервите и така нататък. Другата половина обаче е свързана именно с хората, които са част от мотоциклетното семейство, но не се състезават. Това са хора, които Пали тръгва от тук и свършва някъде в Казахстан, след като е изхабил 2 метра тел, нали, да могат да си завързват части, защото там... Даже имаме един представител в момента, който... Каракорум е трудно, нали, като цяло да намериш в магазин на някоя от марките и така нататък. Но много хора вече стават част от това голямо мотоциклетно семейство. Ние търсим като федерация правилния подход към тези хора, защото аз си спомням преди много години имаше официален въпрос. Например, трябва ли Цариградско шосе да бъде разрешено за мотоциклети? Имаше период, когато Цариградско шосе не беше разрешено за мотоциклети. Той в едната си част все още не е. Ами нямам представа. Не е разрешено. От спортна гледна точка, да, ако на всеки 40 метра има съди с оранжеви екипи,
Направи се един шикан, където да се убива скоростта и така нататък. Имаме, нали, в кръга на шегата, Да. но това не е писта. Обаче много неща, които идват от спорта, биват прилагани в последствие в ежедневната употреба на мотоциклетите. Нали, всичките хомологации, всичките технологии и така нататък. Мислил е оня човек, Иван Георгиев Лудия, както ти разказвах за тази снимка, че през 1932 година ще има подгряване на речки, подгряване на седалка, Регулирани окачвания, АБС, телеметри, каква телеметрия? До нас радиовръзки с бокса и има така. човек с едно колело Балкан, който има инсталирано нещо, което е двутактово със сигурност, само това мога да кажа. Абсолютна И импровизация. имам тежък страх да не се взриви, нали, в движение, обаче и ти си бил малък. И ти помниш тия самоделни сглобки, и ти си мечтал да имаш исках да имам такова. МЗ с червени капаци отстрани. Събрах пари и изкупих Симпсон. Толкова не стигнах силите тогава. Симпсона е тежка машина, в момента върват около 6000 евро, ако стига да е запазен, И а пък мога ако не са беше. с силните капаци, нали, в Германия си ги изкупуват обратно. Хубави машинки, аз съм обиколил Родопите с такова нещо. Имаш белези, имаш неща, знаеш как точно Да, се получават. даже малко назад да те върна моторния спорт, това, което на мен винаги ми е правило впечатление и съм го обяснявал на хора, които никога не са нямали досег с моторен спорт и никога не са знаели какво означава да се състезаваш. Като тръгна да им обяснявам, че в един момент един, примерно, който си е карал на ливадата по гащи, защото се мисли за безсмъртен, в един момент, ако почне да се състезава, така му пречупва психиката спорта, че той дори на улицата почва, ако преди това е бил хулиган на улицата, почва да спазва правилата, което, нали, по някакъв начин те възпитава самия спорт. А пък, нали, хората, които никога са нямали досег с такова нещо, те го приемат като лудите, които отиват да се пребиват някъде, което не е така. И една от целите на този подкаст е да покажем хората подкастките, че това са хора, които са, може да са лекари, може да са пътни строители, може да са фотографии, може да са с видео да се занимават като Чочо, нали? Може да са всякакъв тип хора, които Може да не са са само от президенти, качалките. може да са президенти на Може да различни са президенти. републики. Факт, може да са президенти, може и да са... Се запознах с президента на Чехия и ми беше много интересно, нали, да видя. Който кара и той. Кара, снима, обича спорта. Браво. Трябваше да кажа на охраната му да го преместят от един завой, защото много се беше загледал. Не искал да влезе да кара. Не беше световен шампионат супермото. Но да, основното нещо, което аз научих през тия всичките години, въпреки че този спорт съществува много преди да се родим ние и така нататък, е, че никой не е излязъл да се самоубива. Няма такъв човек. Всеки е излязъл да стигне от точка А до точка Б от едната страна. Всеки е излязъл да покаже колко добре е подготвен в даденост. Описах ти двете състояния на мотоциклетизма. Спорта и чистото каране за удоволствие и ежедневно движение. Но понякога адреналина идва в повече. Дори на състезания съм забелязвал. Мен адреналина ми идва и в някой път в трамвая, да, когато... Логото ни упорито не иска да се показва. Надявам се не е знак от съдбата. Не е знак от съдбата. Най-вероятно после излъжи нещо. Кажи, че е зелен екран и това просто някой се включва. Не, ако почне някоя игра, мога да разцъка. Но да върнем, нали, темата, тъй като аз имам много трудна задача в момента, нали? И всички знаят, тук си сложил тази тежка книга от историята. Да, наистина си е тежка. Има знаеш, след дългото управление на спорта от страна на Богдан Николов, който е произлязал в този спорт от ниво сърце, механик, състезател, световен шампион. В един момент, когато той се оттегли, господин Ангел Траков дойде, бе избран от Общо събрание на федерацията в един ужасно труден момент. В ужасно труден момент, който се наричаше COVID-епидемията.
Бяха забавни времена тогава. В кавички забавни. Толкова забавни времена бяха, че в един момент, нали, Ангел като човек, който е свикнал всичко да бъде структурирано в живота му, в работата му, като състезател, който също притежава големи обеми адреналин. Да, надявам се някой път да ми е гости той, да си поговорим за неговия спорт. Пистовия. Там вече работата е много интересна. Ще трябва повече столове да събереш. Но той дойде, той оглави федерацията в един изключително труден момент, където за първи път от толкова много години няма 89-та година, няма 72-та, няма 44-та. Да, може би само 44-та година. Тогава е имало пауза. Една година и половина не е имало никакви състезания. Да. Обаче ние тук трябваше да преживеем ни 6 месеца, които всичко беше на абсолютен кантар. Нали, какво всъщност се случва? Това са неща, които обезверяват хората. Да. Нали, да не досаждаме с психология на хората, които ще гледат това предаване, но беше изключително трудно и изведнъж какво става? Хората видяха, че гадната българска поговорка "днес съм тук, утре ма няма" е абсолютно 100% приложима. И тогава се получи един взрив на състезатели, на интерес към състезанията, които стартираха от 6 юни до края на годината. Мисля, че свършихме на 17 ноември. Вътрачки ми звъни и вика: "Имаме състезание в Горна Малина, какво ще правим? Не трябва да имаме публика, да, пък ние не можем да ги спрем тия хора. Какво ще правим? В гората няма COVID." Викам: "Да, обаче дай да направим нещо, което да излезем сухи от водата, защото тия хора вече 6 месеца ходят тайничко, катерят се на Ярема, завиват на ляво, нали, за това бяха забавни времена. Отидат в гората, обаче се получи някакъв взрив на интерес. Хората наистина осъзнаха, че колкото и да е труден този живот, дай да правим това, което ни харесва, и тогава в една година, в която минимална беше промяната от стандартната спортна година като брой на състезания, увеличиха състезателите с 30% като бройка пилоти. Състезанията бяха изключително задружни, добре организирани, нямаше някакви мрънканици и така нататък. Всички се съобразяваха с една ултра среда. Обаче след това нормално е, след като е имало голямо състезание, пак работата на федерацията да се опита да върне нива. Ние не можем да говорим за нива на спорта преди COVID, нито пък след COVID, защото после тръгнаха да се нападат някакви хора, войни, глупости, задръстени канали. Спряха гумите. Спря доставката на гумите. Да, явно изкуственият интелект не ми харесва логото. Ще кажа един майтап по този ден. Имаше въпрос, спортен въпрос, на който състезателя дойде с скриншот от отговора на изкуствения интелект във връзка с казус, тълкуване на правилника. И това е някаква нова простотия, с която ще трябва да се справяме. Изкуственият интелект беше дал много уклончив отговор, нали? Беше изчел всички видове правила и така нататък. И беше изцъкал един отговор, който по принцип във всички правилници накрая пише, че правото за тълкуване на правилника имат журито, Race Direction, управителния съвет на федерацията и комисията. Нали, така че до година ще трябва да сложим, че изкуственият интелект има право да помага, но няма право взема крайните решения. Да определя, да дава уклон в вземане на спортни решения. Така че предизвикателство след предизвикателство. Но това бута нещата напред. Естествено, 70 години не е имало концепцията за промоутърство. Промоутър на националния шампионат е било Министерство на... Имаше някакво странно име, Министерство на отбраната, обаче през социализма се е наричал по друг начин Министерство на народната отбрана. Да, нещо пак свързано с отбрана и спорт. Да. Те са били промоутъра, обаче сега вече живеем в такива времена, в които федерацията не може да
по редица причини не може да бъде промоутър, както е била и по времето от 94-та до 2000-та. Да, примерно BGX Enduro, както са промоутъри на шампионата. Да, със сигурност Мамалев знае кои са неговите пътеки в финалния кръг на шампионата от BGX Enduro в Кирково. Аз в Кирково съм ходил 2 пъти на състезания. Нали, невероятно място, което няма никакво значение, нали, в момента. Когато даден организатор, примерно в Севлиево или в Луковит, иска да подготви неговото трасе по един специален начин, той знае много добре на кой сколко долу, къде излиза скалата, къде трябва да се сложи пръст, колко трябва да се минат нещата. Да, реално промоутерите помагат на федерацията, за да може да се случват нещата. Това е следващия етап в развитието на спорта. И Ангел поде тази инициатива, въпреки че се срещаме на моменти изключителен хейт в това отношение. Няма проблеми, хейта ще мине. Хората може би не обичат да се излизат от комфортната среда и оттам тръгват нещата. Защото всеки си е направил комфорта. Един къс пас. За каква комфортна среда говорим на Ендуро Враца, ми обясни? Каква комфортна среда? Искам само да кажа, че за Ендуро Враца, ако беше завалял, нямаше да има комфортна среда за никой. Но слънцето беше с нас. Спорта е предизвикателство. Здраво тяло в здрав дух. Да, факт е, че вече има много нездрави духове. Факт е, че има твърде много здрави тела, нали, които нямат дух. Няма да влизам в детайли на тази шегичка, нали, като цяло, но вече няма шампионат на европейско и на световно ниво, който да няма промоутър. И в концепцията за промоутърството, това, което функцията на федерацията е да договори възможно най-добрите условия на даден шампионат за неговите участници и организатори. По същия начин, по който през 2002 година, когато е бил първият ни договор с промоутър за световен шампионат по мотокрос, тогава целта на федерацията е била да договори най-добрите условия за страната ни, за спорта ни, за състезателите и така нататък. Да регулира прилагането на правилата. Естествено всичко става с изключително много дискусия, която аз вярвам, че в настоящия си състав управителния съвет на федерацията и всички хора, които имат усещане за спорта, нещата ще се случват добре. Да, да кажа също, че винаги сте отворени към предложения, така че... Освен в понеделник сутрин. Понеделник сутрин и петък вечер. Петък вечер по време на техническия контрол за дадено състезание, когато някой се обади и каже: не мога повече тук да се занимавам с тия ваши глупости. На опашката чакат още 40 човека да се регистрират за участие в състезанието. Или пък понеделник сутринта, където умствената дейност на хората със сигурност е нарушена от редица фактори, като участие в състезание, прекаран добре уикенд, начало на една гадна седмица. Недоспиване, дискотеки. Затова ли го направихте в днешния ден, да не е понеделник? Да, умишлено го направихме. Аз само малко да те върна назад, понеже говорихме за COVID, е много забавна случка. Когато организирахме състезание с COVID, имаше изискване минимум дистанция да има. На което ни малко странно ни беше, защото ние се опитвахме да обясним, че когато влезе състезател в гората, в радиус от 1 километър няма никой. И най-често те си говорят сами с животните около тях, нали, и няма вариант някой да го приближи, или ако го приближава, просто го подминава. Нали? Но бяха много такива интересни времена тогава, но оцеляхме всички. Аз не обичам думата мотоциклетно семейство, нали, като цяло. Не ти пасва? Не ми пасва, защото всеки има семейство, в принцип, но общност ми звучи много по-добре, защото една общност е много по-силен феномен и фактор, отколкото едно семейство, защото семейството са най-много 2-3 човека, зависимост от географската. Колкото ще гледат тук. Да. Никой няма да ни гледа, то това е хубавото. Ще покажа някой с голяма рода, за да има повече гледане. Никой няма да гледа тази мотоджунгла, защото сега представяш си Бижо и Иво от федерацията. Ужас, нали, ужасни хора. Поне могат да гледат заради хейта. Да, обаче за това трябва да си говорим, нали, нещата такива, каквито са. Да.
Вие слагахте лента на 40 метра от това, за да не дойде публиката, която седи, нали, на следващия хълм, просто и наблюдава затвореното. А Но пък така беше, така бяха на нещата. Плевен, на супермотото в Долна Митрополия, ние трябваше да направим така, че трибуната на това уникално съоръжение, което има 3000 места, 50% да не може да се използва. Ами, такива бяха правилата, така да кажа. Спазихме правилата, научихме си урока. Има някои неща, които останаха, между другото, от тогава, които все още се спазват. Ага. Нали? Но бяха прекарани като част от... Има една графа, всички правила, задължения на състезателите, правила за поведение и така нататък. Да, наистина не е... Минахме тогава през интересни години. Бяха интересни години. Най-страшното нещо беше, че трябваше да ходя всеки ден в офиса да сменяме тази решетка, нали, всички знаят решетката, защото решетката не е нещо различно, това е календара на състезанията, но на нашия жаргон това е решетката и в решетката трябваше да ходя да я сменям всеки ден и факта, че общността оцеля, защото ти не си виждал твоя най-добър приятел и конкурент 4 месеца, само сте се драчили нещо там по Фейсбук, нали, в моменти на социалните мрежи. И ти сега го виждаш този човек на жив, радваш се да го видиш, колкото и, нали, да искаш да му шокаш кофата в състезанието в клас сеньор 40. Ти кой клас сега караш? 40 или 45? Не, в 40 изглежда много възрастен. Карам стандарт при младите. Караш стандарт при младите. Да. Това е нещо, което трябва да поработите следващата година, защото имаше и сеньор 50, които искаха да карат в експерт и стандарт 40 и стане. Желанието за каране е огромно винаги. Трудно спираме хората, всички искат да карат. Интересно, че нямаме наплив да карат в клас жени. Няма да отваряме тази тема, защото предполагам вече доста говорихме. Абсолютно. Мисля, че направихме една така, ако трябва да заключим, нали, какво се случва, трябва да дадохме някакви насоки на хората, какво могат да очакват от тая мото джунгла. Mm-hmm. Целта е да не се превърне в мото пустиня, нали? Надявам се да не се превърне. Поне ще се постарая да има хората, може да си направите такова почтенска кутия, където, нали, официално да има потупвания по раното. Ще си намерим един пейл да носи. Плюене. Плюенето със сигурност ще го има. Какво могат да очакват хората, нали, от тук нататък? Надявам се едни приятни разговори, да се забавляваме, надявам се интересни гости, които ще се отпуснат, ще им е приятно да водим един разговор, да не се ограничаваме в рамките примерно на само една дисциплина. Много ще се радвам да ни гостуват от други дисциплини, да разказват техните гледни точки, техните преживявания, техния живот, как протича въобще тяхното виждане за нещата от живота в моторния спорт. И се надявам една информационна платформа да се създаде, в която хората да могат, докато си пият кафе, да... Като каза информационна, ще използвам докато си пред камерата, да не можеш да ми откажеш. Много ще се надявам да ми помагаш с информация, нещо ново, което се случва в BFM, да може да им го съобщавам на хората, да чуват нови неща, които се появяват, нещо, ако трябва да се изменя, променя, да ги осведомявам, така че ще разчитам на теб като човек, който ще ми помага с това нещо. Задължима, но... И нарочно го правя пред камерата. Но пък аз си записвам какви са функциите на позицията, която заемам в момента, за да мога да поема... Значи човек трябва да може да поема ангажименти и да си държи на думата. Така че със сигурност аз лично вярвам, че ще има успех в тази джунгла, нали, колкото и да е специфична обстановката като цяло. И сега не знам, има 4-5 състезания през август месец. Трябва да събереш хора, които не са на състезание и които не са на море или на планина. Варненци ходи на море, не ходи на море, те ходи на планина, представяш ли? Да, така е, наистина. Аз това нещо не мога да си го обясня като представител на равнината. Нали? Да, някой ден може би ще засегнем Варненското състезание, там беше голяма драма при нас.
случиха се някакви интересни неща. И на морето вали дъжд. И на морето вали дъжд. Никой не го очакваше тогава, но заваля дъжд и беше брутално Ами, положението, но се случиха нещата. има една много така тъпа история. Винаги, когато ти трябва да вали дъжд, не вали дъжд. Не вали дъжд. Винаги, когато има писта, вали дъжд. Когато трябва да вали за мотокрос, не вали ми. Друга интересна история, че ние имаме организатор, който смени си датата нарочно, за да не го оцели дъжда и пак го оцелиха едни порои, беше кошмар. Нищо лично към пичовете от Горна Малина. Винаги ги цели дъжд, просто тяхното състезание явно има някаква носи, някаква карма, такава кална. Да върви по вода. И вървим винаги на вода на Но Мартина Бисер Ватрачки. Получават им се винаги много кални състезания. 2004 година, да върнем времето назад, с което приключвам ретроспекциите, нали, за да не ни обвини някой, че сме много ретроспективни типове. В федерацията се обади ясновидец. Така ли? Ясновидец с... Ама истински такъв с топка, който... Ами не сме го виждали, тогава телефоните бяха още с такова, нямаха... Да, не бяха... Монитор, как се нарича сега? Аз вече не знам, но приема го за да го пуснете на лайв. И той каза, срещу определена сума пари за предстоящия световен шампионат по мотокрос мога да направя така, че времето да бъде такова, каквото е удобно за организатора. И нали, в един спорт, където има 13 на 44, 15, 3 клика, 6 клика, нали? Да. Начало на състезанието, края на състезанието се появява една нова такава шматка, който иска да ни направи времето времето да бъде подходящо за състезанието. А времето за едно мотокрос състезание, което е подходящо, е вторник, сряда, преди състезанието да вали дъжд, след това да бъде между 23 и 24 5 градуса, да влезе водата вътре. След това неделя вечерта да вали 2 часа, но не силен дъжд. Вие не му ли го давате като задание? Дадено му е като задание, но имаше условие. Условието е, че ако не е такова времето, Богдан трябваше да преговаря с ясновидец, което беше нещо. Да, той е било забавно. И той го контраофертира, че ако, нали, ние ще му платим, но ако времето не е такова, по силата на договора, който ние ще сключим с ясновидеца, той ще трябва да заплати двойна сума обезщетение. И той... Единствено притеснява, че от тогава, нали, излезе Харпа, Марпа и така нататък, зимната олимпиада в Сочи, нали, където бил снега и какъв си и това нататък, но не са ни търсили ясновидци, за да ни помогнат за времето. Което означава, че ако гледат ясновидци, има свободни слотове, може да кандидатстват. Но да, няма. От позицията ясновидец в федерацията е отворена, изключително трудна. Ето, може да се каже. Обявяваме. И преди да влезем в лигавщината, която е типична, нали, раздуването в този спорт, да кажем чао. Аз така виждам нещата. А ти, ако искаш още да говориш, говори. Аз имам да се занимавам с хората, които заминават на Трансилвания ринг за балкански шампионат. Да, ти имаш винаги доста Супермото. След това трябва да се справим с предстоящия Истанбул парк на 15 и 16 юни, където преминаването на границата. Имам чувство, че мога да минеш там тази граница по-лесно, ако имаш галбица на рингъртето. Нали, просто. После ще видим новото наименование на състезанието в Габрово, което е на 22-23. Да, очаквам даже да ми гостува Смилен, след като се върне от Румъния. Ами Смилен и Теодор трябва да се справят. После, понеже не сме имали горещо състезание на Плевен, трябва да се оправим и с Плевен. Така че, пропуснах една Турция за мотокросистите на пистата в Хайрабол. Мен много ми се щеше, но времето може би няма не стигне. Си поговорим за супер ендурото, което се получи, за цялата организация за това. Ще има пак. Надявам се да има пак. Ще има пак с повече българи в европейските и световните класове. Нали? Ще лепим етикет, обещавам. Предаването преди се казваше кой е по-най. Даваха го от 6 часа сутринта повторението и го гледахме преди да се отправим към дадена писта в неделя сутрин. Не съм ставал да го гледам. Не си ставал, защото си по-голям от мен. Всъщност не си по-голям от мен. Може да говори сме абори, обаче проблем е, че аз станах в клас сеньор 40
и вече и в мотокрос съм сеньор 45, така че плюс, така че да си мълчим по тази тема. Благодаря аз за поканата. Аз благодаря, че се отзова. От тук нататък не ме търси за живи присъствия, защото втората половина на състезателния сезон е доста брутална. Да, и натоварена. ако искаш, може да си направим пряко включване по телефона, нали, да се разчупи картината малко. Вие ще направите картинки, ще пускате картинки от тук нататък. Или да направим като Жоро Игнатов скрита камера направо пред вратата на BFM. На тези въпроси търсим отговор тук зададени от съвестни граждани. Тежкарството не е част от политиката на федерацията, така че със сигурност няма да идвате в офиса да си говорим. Вкарайте някакви картинки, да могат хората да гледат. Не, защото сега говорим за ендуро, за такова, за онакова, за Аз бях писта. подготвил снимки как сме се подпрели с една мотика на супер ендурото на... Какъв е извода? Значи сме имали мотика. Имали сме мотика И и сме знам как бачкали. да я ползваме. Да, и сме бачкали тогава. Бях си подготвил картинка за това нещо. Даже ако може Чочо бързо да я пусне за 2 секунди да не хабим лента. Той може после да е такова, да я добави Ще по някакъв добави. начин. Аз не знам, не ги разбирам тия работи. И аз много не ги разбирам, но той ги разбира. Значи трябва да покажеш някакви по-млади хора, които имат тиктоци и други подобни неща, за да ти обяснат как точно се случват нещата. Ами, надявам се да ми покажат как стоят нещата с тиктоци, с всичките социални А мрежи. не Аз само малко да изоставам. носиш тежки книги. Да, книгата е между другото доста тежка. Истинска е. Истинска, може да ми удариш един автограф на нея. Не мога да ти ударя. Можеш, на твоята- моята снимка, На твоята да. снимка може да ми удариш автограф. Майко, ужас. Да, все пак да имам. Това, между другото, поне... Пази си и ми седи на витрина. Между другото, Ади може да потвърди, Има- седи ми на витрина в къщи тази книга с... Има много хора, между другото, които като ти дойдат на гости, може да ги накараш да се подпишат. Защото Ами, ужас, болшо. да. Ще се видим пак. Не, удари за всеки случай, не се знае. Живота е... Да, сега мога да може да лечат извънземни след малко. Може да, с... Това подпис. Да, този подпис. Това е федеративния подпис. Само штрихова. Пак е нещо. Това е важно. Пак е нещо супер. Но тук има много хора, които заслужават да се подпишат в тази книга много повече, отколкото изобщо аз имам право да присъствам в Да. нея. Защото това цялото нещо и дадената ми възможност е изключително задължаваща. Да, това е нещо страхотно, между другото, че сте го събрали това като книга. Да, оформено е като Албена, Сижо и хората, които Да. стоят за тази книга, направиха Наистина много нещо неща. уникално. Уникално за 100 годишната и е нещо, което е хубаво човек да притежава. Да кажем чао. Казваме чао. На къде Благодаря. трябва да гледаме? Избери си камера, може би централната. Може и тази. Помниш ли по време на кой как правиха? Ние продължаваме още така да го правим. Това са някакви ендураджийски работи. Да, ние имаме много готини истории в ендурото, но ще се поканя ендураджи, които ще си говорят само за тези неща. Покани някакви по-весели хора, нали, за да не си мислят, че всичко е супер. О, не, нали, надявам се да не е някакъв супер сухар от стегнат. федерацията дошъл. Мерси за поканата и може да разчиташ после на изданието за 200 годишни. За 200 годишна, където ще си говорим пак. Това е от мен. Чао! Супер!